морския бряг на Варна. Тук съм отново, за да ви разкажа за новата успешна марка на българския пазар, чието модели срещате все по-често по пътищата. Представям ви Dongfeng и новият динамичен градски SUV T5 HEV EVO Forting. T5 EVO HEV е хибриден наследник на изключително популярния у нас модел Dongfeng T5 EVO. Сега той дебютира с обновен дизайн и още по-иновативно оборудване. Задвижването се реализира от 1,5 литров редови 4-цилиндров двигател, разполагащ с максимална мощност 195 конски сили и максимален въртящ момент 280 Нм. В негова помощ се включва и 2 кВт батерия. За комфорта на пътя се грижи бърза 7-степенна автоматична трансмисия. Дори и с тази спортна конфигурация, автомобилът поддържа отличен разход в своята категория. В комфортния интериор T5 EVO HEV предлага просторен салон от еко-кожа с дизайн с много наброй извити елементи, който създава усещането за спортен, младежки и динамичен автомобил. Информационно-развлекателната система използва еднокомпонентна конструкция от 10,25-инчови общи екрани. Панорамният покрив добавя приятно усещане за простор и светлина. Уникална иновация е звездното небе, вградено в панорамния стъклен покрив. Той е стандарт при модела и се синхронизира с избрания цвят на амбиентното осветление и скоростния лост. Системите за сигурност и асистенция на шофьора са много. Ще дам пример с качествената 360 градусова камера. Паркирайте по най-лесният начин с помощта й, за да избегнете непредвидени съприкосновения и дръскотини. Системата е безценен помощник в закрити гаражи и паркинги, както и при паралелно паркиране. Днес ви представих нашия демонстрационен автомобил и ако желаете да направите тестово шофиране, заповядайте в автосалон Булвария, който се намира на булевард Януш Хуняди номер 7.